Book 2 Деветнайсет. В кухнята. В кухнята. Нова кухня ли имаш? Нова кухня ли имаш? Какво искаш да сготвиш днес? Какво искаш да сготвиш днес? На електрическа печка ли готвиш или на газ? На електрическа печка ли готвиш или на газ? Да нареже ли лука? Да нарежале лука? Да обеля ли картофите? Да обеля ли картофите? Да измия ли салатата? Да измия ли салатата? Къде са чашите? Къде са чашите? Къде са съдовете? Къде са съдовете? Къде са приборите? Къде са приборите? Имаш ли отварачка за консерви? Имаш ли отварачка за консерви? Имаш ли отварачка за бутилки? Имаш ли отварачка за бутилки? Имаш ли тирбушон? Имаш ли тирбушон? Тази тенджера ли ще готвиш супата? В тази тенджера ли ще готвиш супата? Този тиган ли ще пържиш рибата? В този тиган ли ще пържиш рибата? На тази скара ли ще печеш зеленчуците? На тази скара ли ще печеш зеленчуците? Аз слагам масата. Аз слагам масата. Това са ножовете, вилиците и лъжиците. Това са ножовите, вилиците и лъжиците. Това са чашите, чиниите и салфетките. Това са чашите, чиниите и салфетките.